Ново видео днес, че си имаме Майнкрафт туториал. Я Майнкрафт. Крафтворд. Интернет ще трябва да изгаса. И хвала Богу, уж по-бързо можеш ли да се оключиш? Айде. Днес ще почнем с Survival от тия отдавна нямам играе, но и не играм сервер, защото съм правил и памтам преко видео. Вчера ово и базенто го правим. Само да ви тръгнем работите. Да не сметат. Малко по-бързо да отиде. Днеска ще правим повече работи, само знам що да направим. Военно ще го сонджир да му оставам. Хайде, терай валата, кой знае колко ще отида, ама валата е по-спора. Брат, кой беше звукът? Ни аз варно не знам. Еве. Сега... Не знам що да правя. Още едно лако да правя. Стой. Евшо. Във водка че пушил да приколелира. Па не знам от и толкова отдалеко е вакал, от тук не е ставен. Още да покажа дека ставен просто. Първо никой не те стиснал. Тама работа. Те първо. Кай долу от трипките. Нека си бие тупка. Да пазат. Не е мой проблем. Ето кай излева. Шо има въпрос? Абе... Кай е тия филтрът?
Оти го нема. Значи аз за чаба се мачам. Ама, шо и да градам, нема кај да градам. Значи, ајде нека се освободим место. Па, ќе направам некој езерце. Момент, дечки. Ајде, дечки, сега пак ќе продължим. Ајде, тук ќе правиме. Сега, значи, на први ред тук, като ќе направиме, мора да ставам, за да не ми лепдее на сите страни. Тук. Мини езерце. Оти големо че бие, ајде ќе го прескокнам. После се гледам. Ајде. Сум, дечки, пак го направих. Езерото беше дълго. Колко не направили тупки оти не може. И ево каква е под вода, за баш да не се мачам по тук. Това шо гледате. Овие течки. Ако ви се допаѓа, ставите лайк. И ако не ви се допаѓа, дислайк. Или ако ви се допаѓа, можете и субскрайб, ама не е со сила, ако сакате само. Не мора да ставите, ја не ве терам. Ајде. Чао.